Това е Survival Mode в Милано, мата. По-големите. Тук е чаша в Луи Витона. Сега за цялата край. Така е. Само плаща момчета. Писна ми, мата. Пак ти почи. Сега се обличаме за навънка. Сега отиваме да хапваме. После отиваме да снимаме. Ще правим стрим. Ще снимаме сега стрим. Кадри за клипа на Емрах. И ще ядеме, както казах. И също така после отиваме пак на парти. Вчера партито беше много силно. Яки мацки музика. Днес и утре трябва да са най-силните партита. Така казват цеката и нашия приятел, който живява тук в Италия. Така че да видим. За момент Италия е 10 от 10. Много сила. Вече готови да покоряваме миланските жени. Истинските рекадвата. Да им покажем откъде идват истинските красиви мъже. Така. България, лас. От България. Здравейте, приятели. Ден 3. Вече сме на разходка. Сега отиваме да хапнем, след това ще снимаме за клипа на Емрах, после стрим и за YouTube също. Ще стане брутално. Сега ще ядем в италианския Макдоналдс. Да видим как е. Да го пробваме. Чакай оферта. Сега избираме Макдоналдс. Тук има супер много неща. Където в България ги няма, това е скандално, брат. Явка, кажи. Скандално, брат. Тук има супер много неща, където и няма в България. Същите естествено. Сега сме тук на касата. Идем храната, брат. Много храна поръчкам. Хора, сега ще видите Макдоналдс, как и колко ядеме ние. Това същото е за нас. Ще трябва папа, бе. Храна за шампиони. Сега сме в метрото хора. Отиваме към центъра да снимаме. Сега ядах Макдоналдс. Направо се пръснахме. Макдоналдс в Италия е мега силен. Има много яки неща, където в България ги няма. Така че да. Сега се вземе обици. По-големите. Обици. Обички ли? Ето, Хавай 5-0. Така. Искам да видите очила. Давай. Сега се разхождаме по центъра. Брутално е. Милано. Вижте Ферарите. Ще имаме е такава кола, като е маднес. Един ден Ферари. Вижте брутална архитектура обаче. Италия. Сега се намираме пред кафето на Луи Витон. Ще влезем вътре да снимаме, да пием едно кафе. Казва, че е мръсен топ. Така че нека да видим дали високи рейтинг си заслужава. Сега ни сервираха Луи Витон кафета, брутално. Здраве, момчета. Десертите. Я ми знам. Ето ги десертите. Сак. Десерта. Ето десерта. Сега са в метрото, пътуваме към нас, се привлечем, защото не мрази се цапа в Луи Витон кафето. Явка. Как нашия приятел си изцапа гащите? Дами и господа, ние като едни видни българи от София отиваме в най-газарската фенси на Луи Витон. Мега както там опашка на станята, газария душия. И разбира се, нали, поръчваме си 4 кафета, една вода и 2 тортички. И 5 минути по-късно гледаме Емрата, се чува оттам. Какво става да Емра? Маняка лата го гледаме целия голям кафе, чашата долу и се спукваме от смях. Положението беше български на душия. Луи
Луи Витон на момчето. Печеше в Луи Витона, сега за цялото край. Само отиваме да се преоблечеме, да се облечем, отиваме да хапаме, ще пускаме стрим. В някаква много дива пицария, дето който си пицата и след 15 минути да прите и почват ти въртат тестото на главата. Да, и това отиваме на дискотека. Така хора, вече се намираме пред нашата квартира почти. Колкото и да е трудно, ще се справим с ситуацията. Сега ще наваксаме графика, защото с това пътуване и с изцапването на мрах малко се усложниха нещата, но ще се справим, нали, Явка? Остава един ден, пълен и една дискотека. Всичко Не, зависи от тях. две дискотеки. Две дискотеки, един ден. Всичко зависи от тях. Да видим дали ще успеем да снимат целия клип. Сега тук с Явката пазаруваме. Най-важните неща. Туалетна хартия, мокри картички и вода. Вода и монстър. Това е Без захара. Това е survival mode в Милано, мате. Топ сме, стига си ни задат. Така да. Снимаме за Бога, брат. Значи, в момента часът е 10. Ние имаме резервация в някакъв елитен ресторант, както преди това бяхме споменали, за 9:30. Бяха ни предупредили, че ако закъснеем, ще ни чаржнат екстра пари, като глоба. На всичкото му отгоре, резервацията в този ресторант е почасова. Демек, отиваш в 9:30 и в 11:30 те гонят. Тоест, ние колкото повече закъсняваме, толкова повече се ядеме сами от собственото време, което мога прекараме в този ресторант. Но няма проблеми, нали? Ние сме готини, свежи тарикати. Явката не е доволен. Аз съм готов, чакам моите другари за една невероятна вечер. Искам Явка да се успокоиш, братчето. Гарантирам, че ще бъде много силна вечер. И действаме, дете ма да знаете. Шика. Тук в таксито VIP таксилат. VIP лад. Сега отиваме да едем на ресторант. И след това Ние сме си запазили по 2 седалки с Даниус. Парти тайм. Да е добре. Цеката футболисти и мъдростта от живота. Цецо футболиста, аз съм Гоша Татусо. Топката лад. Това не мрах трапеца. Мрах капучиното вече. Балерин. Мрах капучино днеска в Луи Витон, човека. Цяло капучино си раз... Аз какво съм, Ти си Явка халкидиките. Явка Хавай 007. Италиан 007, бат става. Тук пред ресторанта ще хапаме. Crazy Pizza, сега ще мятат тестото във въздуха. И сега ще спускаме на стрим също. Така си, кой ме е? Лесно. Мина. Nice. Хора, какво става последен ден в Италия? Да заминем. Беше брутално парти вчера. Купно много сила. Хора, момичета. Беше абсолютно всичко, беше мега яко. Вчера беше големия хенговър. Пал си еба майката. Генския запояват. Колко? 7 момичета на 5 момчета. Мале. Мога само да си представите какво се е случвало. Тук има кутии от храна от половината ресторант в Италия. Леле, щават. Аз искам да виж колко Значи, пици си ме само изяли да кажа, вчера. Глово Италия хареса този трип. Да. Вече чистиме и имаме голям проблем обаче, загубихме си ключа, не знаем къде е. И всичкото най-хубаво. Загубихме си ключа, блокирахме си картата с парите, имаме да снимаме клип, не сме свършили нищо. Вчера ни ограбиха 450 Вчера ни лева. ограбиха, Вчера ни ограбиха, да. Вие искам да видите мрах. Just a chill guy. Пича е тотално non-channel бат. Да. Не сами какво става. И като цяло в момента си биеме за това, кой ще мие мивката. Обаче само да кажа, че до вечера сме с
5 брутални италянки на вечера. В The Money Restaurant, нали така беше? Да, The Money Club Restaurant, така че... Чисти ме, брат. Цъката чисти, брат. Така е. Шаверо. Да. Сега чисти не даваме, господа. Бъдете като нас, бъдете отговорни, като си взимате Airbnb, потрушете го от купон. Да партита, всичко, но след това трябва да го дадете както Да, трябва. винаги. Номер едно правило. Както забавил, така и оставил. Не знам ли това, този апартамент го изкъртихме, брат. Сега ще го изкъртим в чистене. Така. Всека. Така. Сега поздравуваме хора. Тук е супермаркета. Също е като България, бат. Да, само дето с храната е 20 пъти по-хубава. А бат е същата. Ето, бат, вижте. Пластико. Ето. Същата сьомга, бат. Пак се стива, бат. Това е същата сьомга. Бащата още е... Искам да видите, сега бяхме до магазина. Изкупихме целият магазин буквално. Тук всякакви неща взехме. Планички, чипсове, круасани, някакви млека за пиене, кока-кола, чипсове. Направо брутално. Здравейте, приятели, сега снимаме клипа ми. След малко ще гледате кадри от клипа. Да, и след това отиваме срещу много яки мацки на ресторант. Его ябката тича, бе. What's up, guys? GTA Madness. GTA Madness. Сега отиваме да вечеряме с момичета. С много яки мацки, но закъсняваме супер много вече. Like always. Да, закъсняваме с един час, те ни чакат в ресторанта. Ние сега тук сващаме метрото. За хубавите неща ще чакам. Да. И след това ще видим какво ще правим последна вечер в Милано, да видим какво е приготвила. Сега сме вече в ресторанта с нашите приятелки, италянки. Сега ще ги покажем тях и сега ще поръчаме суши, специален суши ресторант. Сушито, да. Така хора, допреди малко бяхме на ресторант. Добре беше сушито. Нищо са. Суши за 1000 лева. Суши за 1000 лева. Да, ти суши. Добре беше. Отиваме си правим багажа. Заснехме каквото имаме да заснимаме. Беше наистина уникално приключение. Беше много готино. Да прекарам време с Цецо, с Емрах, с Даниел, с Явката. Това пътешествие. Да пора да предстоят доста интересни неща, така че stay tuned. Сега оправяме багажа. Отиваме към летището. Но преди това трябва да отидем Мадами. Да ни изпратят подобаващо от Италия и така. Вече оправяме багажа. Хафаме. Никой не му се тръгва, нали момчета? Всеки иска да остане сега. Сега стягаме багажа и България. Цека! Ти си Явка. Не знам текста. Сега сме всички на летището. Супер изморени, супер... Сега всички на летището. Самолет ни е в 8, сега е 8 без 15. Нали си спускам самолет. Цеката бърза от това. Тича.
Айде бързо, момчета. Айде, last call. Бос ме събухаме, ходи бос. Дами и господа, last call за София. Изпускаме полета. Нищо ново под слънце. Приятели, време е да си ходиме. На мен не ми изтръгва изобщо. Италия. Второ, че едва се качваме. Да. И това, че буквално едва се качва. И явката пак пъти 100 евро за явката милионера, мате. Само плаща момчета. Писна ми, мате, пак ти почи. Чао, Италия. Приятели, вече сме в България. Тук на лентата, вземем багажа. Какво ще кажеш? Какво усещането си отново в България? България, бро. Здравейте, приятели, вече сме в България. Финала на влога. Какво ще кажеш финални думи, брат? Очаквайте пак. Много яка песен стана. Много як клип. Сега трябва само го сглобим и ще го видите скоро най-вероятно. И така. Аз ще кажа 10 от 10 Италия, много готини хора, ядене, мацки, всичко беше на ниво. Пиене, Да, песъние, всичко беше топ. адреналин. Наистина скоро повториме и на нови места ще ходиме. Само цека така няколко думи и също на този влог говорим, че бяхте част от него. Много скоро чакате песента на Емрах, Италия. И също така много нови и интересни неща. Чакайте още много неща от GTA Madness. Път това е топ Италия, беше много всичко беше. Сега съм просто много дроп, защото не сме спали. Сме спали, Много сме яли. Много сме яли. И последната вечер спускахме много готини мацки, защото заспахме. Да. Много минус аурата кавата. Минусара, обаче... Нищо, Италия беше уникално преживяване и много скоро пак сигурност. Другата седмица. Другата седмица Италия, Америка, джава.